Здравейте, уважаеми зрители! Днес най-напред ще ви предложим разходка до горнооряховското село Драганово. Поводът – неотдавна там се проведе традиционния за селото празник на градинаря. Тук трябва да уточня, че Драганово е сред селищата, в чиято история е вплетена съдбата на много местни горбечи и градинари. Празникът се проведе за 8-ми път. Неговото начало е свързано с побратимяването с унгарския град Фелшожолца. Организатори на събитието са Народно читалище Съединение 1888 и кметство Драганово със съдействието на община Горна Оряховица. Празникът започна с поднасяне на венци и цветя пред единствения паметник на градинаря в България, намиращ се именно в Драганово. Какво още се случи по време на празника на градинаря в Драганово? Разбира се, гостите бяха нагостени с вкусна градинарска чорба. Разгледаха изложба на зеленчуци и се забавляваха с музикална фолклорна програма. Ето сега кадри от откриването на празника. След официалната част на събитието ще ви срещнем с някои драгановци, с които екипът ни се запозна и разговаря по време на празника. И ето ни днес пак тук, в центъра на село Драганово, да възкресим традициите, да си спомним миналото, да почувстваме гордостта на предците си, да погледнем бъдещето. Добре дошли, уважаеми драгановчани и вие, скъпи гости, на 8-мия празник на градинаря, който се организира от кметство Драганово и читалище Съединение 1888, със съдействието на община Горна Оряховица. Споделям с вас празничното настроение на този ден. Уверена съм, че миговите на радост и вяра в успехите на добрите начинания ще ни съпътстват и занапред. Искам лично да благодаря на всички, които ни помогнаха за реализирането на не само на този проект, но и за усърдната работа през цялата година. Честит празник, Драганово! В ежедневието на българите присъстват качествени и разнообразни продукти. Този ден е доказателство, че традициите в областта на градинарството и богатият опит за отглеждането на всички култури, характерни за България, са фактори, благодарение на които на нашата трапеза присъстват най-ценните дарове на земята. Споделям радостта ви и пожелавам здраве, берекет, благополучие и положителни емоции празничния ден. С уважение, инженер Добромир Добрев, кмет на община Горна Оряховица. Благословен Бог наш, всегда ни не присно во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесни, утешчи от душе истини, и живе здесь и все изпълняй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ваня Каракушева, се казвам, готвачка съм, горски горен Тръмбич. На вас се паднала честа да сготвите днес градинарската чорба? Да. В нея има абсолютно всички видови зеленчуци. Лук, чушка, морков, карфиол, зели, зелен боб, грах. Това ли е традиционната? Да, това е традиционната градинарска чорба. За колко човека готвите в този казан? Ами над 200 порции са. Всички зеленчуци ли се произвеждат тук в Драганово? Драганово, да, всички, абсолютно всички. И донесли се е запазила традиция? Да, да. Вече 10 години стана да се правя тук чорбата. Преди това и не знам какво е било. По традиция какви подправки слагате? Черен пипер, целина, магданоз. Няма други подправки. И това се готви есен обикновено? Да. Септември месец, края на септември.
Казвам се Николинка Халвазиева, от Драганово съм, пенсионер, 65 години. Виждам, че тук много богато сте наредили масите с продукция от вашата градина, предполагам. Да, всичко от нашата градина. С моя съпруг си ги произвеждаме, работим двамата и това е, трудим се. От колко години се занимавате с градинарство? Каква е тайната на добрия градинар? Ох, докато бяхме на работа, се занимавахме малко по-малко с градинарство, но откак се пенсионирахме, заложихме повече на градинарството. Ами тайната е в постоянство. Колко земя обработвате и какво отглеждате във вашата градина? Не е много. Имаме две оранжери. Те са с домати, малко краставици. Отвънка гледаме зели, карфиол, тиквите, прас и така, пепер. В брат ми в градината имаме пепер, зеленци и така. Във вашия род има ли потомствени градина? Не. Не, някога моя баща е ходил на градина в чужбина, но е бил много млад, много рано се е върнал и почти е забравено това нещо, но от него нищо не съм научила, той много млад се замина. Произвеждайки тези зеленчуци, хората обикновено си ги приготвят и за зимата. Вие какви туршии слагате и в коя е любимата ви? Ами, какви туршии от всичко по-малко. От печените чушлета до сладките чушлета, мешаните трушии, киселото зелие и така, от всичко по-малко. Кое най-трудно се отглежда? Доматите най-трудно, най-дълго, от януари месеци сеят, пикират се, съдят се, вържат, поливат, пръскат, докато станат. От януари месец, някъде средата на юни, са първите добиви. Така че те са най-дълъг период на отглеждане и най-трудно. От един корен домат, по колко домата средно бере? Не съм правила сметка, но не знам, не мога. А най-големия домат колко е тежал? Имала съм и по 850 до 900 грама от розовия домат. Другите не са толкова едри, но розовия горе-долу толкова става. Вие ли си отделяте семена или си купувате готови? Купувам си семена. Купувам си, защото повечето са като хибридни семена и не рискувам. Казвам се Слави Пенев, живея в село Драгано. Тук съм работил, сега съм пенсионер, радвам се на добро здраве и се надявам все така да бъде. Жив и здрав да сте дълги години. Вие участвате тук на празника с мед. Пчелар ли сте? От кога се занимавате? С пчелите се занимавам от 66-та година на миналия век. Част от моя живот са. Обичам ги. Който реши да става и да поема пчеларството, преди всичко трябва да има голяма любов към тях, към пчелите специално. Имам около 30 кошера, настанени са на пчелин извън селото и се радвам на добър берекет. Виждам, че тук има мед от липа, боров, който е есенен мед, казвате, букет. Има най-различен, има преди всичко от пролетта до есента. От акация, липа, билки, особено есента. И тая година не може да се похвалим, че е била много, както другите, плодородна, но все пак беше една добра година за ония пчелари, които полагат грижи за отглеждането на пчелите си и те им се отплащат. Искам да ви задам един въпрос, който винаги така ме е човъркал. На пазара виждаме мед от слънчоглед, липа, рапица и така нататък. Обаче мед от зеленчуци няма. Пчелите не опрашват ли зеленчуците? Пчелите опрашват, но няма предимно такива количества, от които те да извлекат нектар и да направят мед. Значи преди всичко
моите пчели и на останалите са на полето, където растат билките, акацията, липата, гората със своите дървета, ясен и други, от които те черпят нектар. И опрашват, разбира се, слънчогледи, на селстопанските работници помагат и събират за нас достатъчно количество да се отчитат на края на годината. Кой е най-добрият мед за вас? За мен най-добрият мед от моя пчелин е бил винаги липовия мед. Аромат, цвят и здрав мед, без примеси на антибиотици, лекувани и така. Екологично трябва ми да бъде чист, за да помага после на хората и на децата. Екологията тук в района на Драганово как е? Предимно са нашите медове горски. Част от пчеларите са в селото и нямаме замърсяване на околната среда така силно да се отразява на тях. Механизаторите, които обработват земята, спазват условията, пръскат с хербициди и други през нощта, рано сутрин и по този начин опазват и природата. Казвам се Илия Гогев. Инженер и краевед съм, потомък съм на градинарски родове. Прадядо ми един е бил голям газда в Унгария, имали 11 градини, Будапешта, Пейч, Мишколц. Другия ми прадядо е бил в Русия, край Киев, голяма градина на брега на Днепър. Третия ми прадядо е бил градинар около Бугуреш, в Влашко, тогава Румъния. И при него са идвали Ботев и някои четници, които после са поели с Радецки към българския бряг. Гордея се, че съм жител на това голямо градинарско село. Драганово е село наречено на градинарите, а също и на поезиите. Поезията и градинарство са ви вървили заедно. От Драганово са излизали в някои години над 1000 градинари. Дори и малки 8-10 годишни деца са били градинари. Градинарската професия е била трудна. Горбачийската градинарска професия е трудна, рискована, но е носила добри доходи на времето. И Драганово се е позамогнало, имало е прогрес във всички сфери, културата, строителството. И до сега има в Драганово градинарски къщи, хубави, по образец на европейски страни. Драгановчени не са били първите градинари в България. Първите са били лясковчени. Лясковчени се учили при Карамалиите. Това е етнографска гръцка група, които са били много добри градинари и са обслужвали големия град Истанбул, Цариград на времето. Лясковчени са наемали лясковските газди, са наемали драгановчени и поликрайщини, но друго село, също голямо градинарско село, поликрайщи, наемали са и понеже те са трудолюбиви много, практични, бързо усвояват тая трудна професия и затова са идвали в Драганово да набират работници. Но учениците надминали учителите си. Драгановчени станали по-големи газди, по-големи организатори на градини от лясковчени. Къде ли ги няма? Така, например, в Чехия няма почти всяко по-голямо селище имало градинари български и то предимно в драгановчени. Същото и в Унгария. Дори и в Австрия. Всички провинции на Австрия, всички по-големи градове драгановски градинари имало. Не само това. Казах, за Русия имало градинари, революцията ги прогонва после, в Влашко, в Сърбия. По-късно проникват във Франция, Германия, около Мюнхен, дори някой далеч на север, Хановер и Брауншвайг. Градинари имало в Полша,
Също много на север са стигнали на крайбрежието на Балтийско море в Гданс, имало градинари драгановски. Русия, въпреки тежките условия, дори е имало градинари в Москва и Клайпеда в Литва. Проникват градинари и в Италия. Известен Драганов, имало Драганов, че не само които отглеждат зеленчуци, но които отглеждат цветя, а също и плодове. В Съединените щати две големи фирми са на Драгановчини за цветя. В Куба, остров Пинус, наречен островът на младеща, времето на Кастро, е бил голям собственик на портокалова градина Васил Бочев Драгановчина. Огромна градина, която е снабдявала не само Куба, но Канада, Съединените щати. Така че, драга, и в Аржентина, и в Австралия, Нова Зеландия има пръснати във всички страни на света. Не само, че са били добри градинари драгановчини, но и техниката въвели нова технология и нова техника в градинарството. Особено напоителната техника. В град Кескай на брега на Балатон е имало образцова градина с такава напоителна система в имението на граф Ферештич, че дълго време унгарците са учили от тая напоителна система, имало е дипломни работи на студенти на драгановските градини. Братислава имала много сложна напоителна система от Дунава на високо разположените градини, драгановски и други, от Драгановчини. Драгановчини Караиванов е създал голямо долап колело за така с голяма производителност за напояване, което е много важно. Технологии от Холандия, естъци, други са въвели драгановчини главнови, мутафови в Будапеща и в други селища. Така че драгановчини имат голям принос. Много зеленчуци са създадени от драгановчини. Така, например, сорта Великан, Карфьол, който в Чехия масово се изкупува. За първ път въвеждат патлажан. В Сърбия, когато драгановските градинари на Сергиите са продавали патлажани, сърбите се чудили какво е това. И нашия градинар казал: "Ово са арабски яя, арабски яйца." Ей, сърбите се чудят, купуват. Също в Чехия, в Австрия, домакините не знаят как се готви патлажан. Специални рецепти драгановчини напечатват така и масово се изкупва. Драгановската бяла ряпа удобно се замезва в Мюнхен при празниците с мюнхенската бира. Драгановски усъвършенства пипера, който е създаден от отец Масей Преображенски. Драгановчини също го преобърна, не само драгановчини участват и в краища и го наричат българ паприка унгарците. И много високо мнение имат и унгарци, и чехи, и други за тогавашните българските. Тогавашни, сега не мога да кажа как за българите оценяват, но тогава казали: "Работи като българин." Значи нещо изключително. Така че нашите драгановски градинари са дали много. Жалкото е, че след войната, нали, вече границите, като се преокроят нови политически режими и т.н., класическото градинарство загива. Един градинар, който поддържа до сега в Австрия, той е на 99 години близо, Никола Тошков, той е мохикана на класическото градинарско земеделие, на горбечийското градинарство. Той е останал, другите, за съжаление, измряха, но оставиха добър спомен за техните градини. Почутия борец Дан Колов е работил при драгановски градинари в Монор, край Будапеща. И той много ценеше драгановщини, идваше тука. Другия борец Хари Стоев също е работил, прочуто борец в драгановски градини,
И той ежегодно на един курбан на Марков ден, той даряваше охранен коч с чест на Драгановчини, да, с които е работил заедно. Интересни истории има, нали, покрай градинарите. Тук се говореше зимно време, когато се прибираха, за разни политици, за Масарик, за Долфус от различни страни, за писатели, за техни произведения, което така създаваше голям интерес. Друго нещо, драгановчани имат голям принос, заедно с другите градинари, да не изключваме, за прехранването на централноевропейските страни през Втората световна война. Войната глад има, но градинарите нашите предлагат една вкусна, питателна, евтина храна. Аз имам много, притежавам много снимки на наши градинари. Например, Клагенфурт, този Никола Тошко, който споменах, най-възрастният градинар, където около неговата Сергия се трупат домакини, ученици, най-различни съслови, да купуват тази полезна витаминозна храна. Друг принос има драган, че разнасят и културата. Разбира се, те внасят и култура от тия страни. Той е взаимен момент. Така, например, много драгански къщи са били така добре по европейски образи. Така че Драганово е в Европата далеч преди да влезем в Европейския съюз. Има вземане, даване с Европата, както казва драгановчани. И още едно мога да кажа, че аз съм пътувал с градинарски кораб и с градинарски влак. Градинарският влак тръгваше от Будапешта, от Нигея, от гарата, обаче се прикачва агони от Прага, от Виена и от други места. Интересно беше влака, доволни, нали, кяр, градините са спечелили, тая, която е благоприятна година. Ние всички са били благоприятни. И помняте как, какви веселия, свирни и песни, като пристигнахме в Белград, сърбите викат, шта е табе, брате, викат, на български бахчувански воз, български градинарски влак. И някак с завист гледат тия самодоволни хора с така на пояса, с чанти, с пари и т.н. Корабът също беше много интересен и там на палубата градинарите веселие, като пристигнем на някои пристанище, Мостар, после Железни врата, като се минаваше, там имаше един интересен остров Адакале, то остана в Езуира. Там в кръчма веселие. Бяха хубави дни тогава за драгановчани, нали, като част от българите. За съжаление, това време от мина, само имаме спомени. Аз искам да ви помоля, ако може да направите паралел с сега, с днешните дни, защото и сега много българи отиват на горбет в чужбина, за да припечелят за семействата си, за по-добър живот. Какво е било тогава? Как го интерпретирате днес? Сега, човек има склонност да хвали миналото, да негодува от настоящето и да трепери през бъдещето. И аз съм също така. И тия дни, аз съм бил дете тогава в градинарството. Главно ми са най-добрите спомени, мисля, че най-добрите години, но конюнктурата, военната, другите там промениха. Сега също много, но тогава се завръщаха. Те отиваха временно, обичаха родното си място и всяка година се връща. След войната голяма част останаха вярно. А сега много от тях не се връщат, дано се завърнат да допринесат за България. По природа аз съм оптимист и вярвам, че трудности други, които има, ще се преодолеят. И трябва да се учиме от миналото, от градинарството, от техния патриотизъм, от тяхното себе отрицание, трудолюбие главно, което от сега не го виждам чак толкова. И да запазим доброто име в света. Казвам се Нели Грошкова, кмет на село Драганово, община Горна Оряховица.
Да, днес имаме празник на градинаря, който ежегодно провеждаме всяка есен, бих казала, понеже на времето всички градинари, които са били горбечи, са се връщали към Димитров ден. Дори на поканата нашата символа на градинаря също е Свети Димитър. Тогава вече се е събирал всички на мегданя, кой каквато стока има, по-скоро да се видят, да се познаят, да видят близки и роднини. И е бил общоселски празник. Аз като кмет приех тази инициатива, смисъл добра традиция. Имаме паметник на градинаря, който мисля, че е единствения в България. Кога е създаден, кой е неговия автор? Паметникът е създаден, мисля, че 2011 година. А това се празника самия, за 8-ми път го правиме от новото време, де-факто. Събират се всички, които са зеленчукопроизводители, зърнопроизводители, въобще, които всички се занимават с земеделие. Да не казвам, че цяло Драгано се занимава с земеделие, понеже от години е останало така. Всяка баба, всяки дядо вкъщи си гледат градинката, дори да нямат, нали, за търговия, но никой не оставя пусто място. Това е един личен празник за драгановчани. Да, и много спомени навява. В смисъл, селото се е изхранвало много с зеленчукопроизводство. Имало е фабрики, които са изкупували продукцията, а сега на близки пазари или чрез търговия. Какво е за драгановчани този ден, празник на градинаря? Как го приемат те? Ами те си го чакат и си го тачат като традиция. Има много драгановчани, които все още са извън пределите на България, които от гробечиството са заселили, създали са семейства. Имаме побратимен град в Унгария, град Фелшо-Жолца, с чието съдействие на българите там, общността, българското самоуправление, е изградени паметника. Имаме представители, които са в Австрия, град Клагенфурт, с фамилия Тошкови, дори имаме барелев, който е в коридора като добър наш благодетел и пазител. Милее за Драганово. Не само за България и всичко родно, но най-вече за Драганово. Днес връчихте и грамоти. Да, грамотите са един вид стимул и едно уважение за всички участвали, понеже сезона вече е такъв, че няма как да изляза с голямата продукция. Вече са на финала на зеленчукопроизводство, което е сезонна култура, колкото и да е. И де-факто всеки, дори малкото, е едно уважение. Има и външни гости? Външните ни гости са тук от региона. Имахме идея да запазим като традиции, които са, нали, в нашия регион. Има които такът черги, има които се занимават с калоферска дантела, има с гобленарство и бродиране, има с плъсти. Много занаяти, които ги нямаме вече в бита си, но на децата им е интересно. Тоест има една приемственост, да разбира? Ами да, защото има интерес, значи има и приемственост. Колко жители има днес Драганово? Около 3000. Какъв е днес поминъка основно на жителите тук? Пак ли градинарство или? Ами част са запазили този поминък, които се занимават, имат оранжери, имат градини, имат, нали, се занимават с зеленчукопроизводство и търговия. Друга част работят в близкия общински център, както и в областния център, така че пътуват. По-младите хора ли са повече или по-възрастните? Ими не мога да кажа точно, нали, кой преобладава, но в смисъл младите са по-мобилни. Има много в чужбина, има много, които работят, нали, извън селото. По-възрастните вече на възраст, които са си кореняк драгановчани.
уважаеми телевизионни приятели! Както вече ви обещах, днес в фолклорна трапеза ще присъства и рубриката «Етно находка». Само преди броени дни, в края на октомври, беше празникът Мишин ден. Чували ли сте го? Да, и такъв ден има в българската етнографска традиция – Мишин ден. В различните райони на България има и други наименования – Мишкин празник, Мишляци или Поганци от старобългарски Поганин – езичник, мръсен, подъл. Тези зловреди създания са били напаст за дрехите, зърното и покъшнината, затова стопаните са им отделили специален празник, чиято цел е умилостивяването на мишките. Днес ще видите обичаят Мишкин ден, възстановен и сценично пресъздаден от фолклорна група Росен Здравец, град Дебелец, с ръководител госпожа Анка Николова. Нека да чуем първо интервюто с госпожа Николова, веднага след него ще видим и обичая. Ще ви помоля да кажете с какъв репертуар се представи днес състава, чието ръководител сте вие. Групата се представи с изворен фолклор и обичай Мишин ден. Това е един от обичаите, които присъздаваме. Ние имаме над 20 обичая. Песните също са предимно от нашия регион, от нашите баби, лели. Мишин ден, кой е автора на сценария? Как издирихте материала, за да го пресъздадете сценично? Ами ние използваме материали от Дебелец, от сборника, който имаме специално за нашия град. Там има и песни, и обичаи. Също жените, много от жените го помнят, той е обичай, тъй като те са на по-голяма възраст и ние от тях сме заимствали повече от нещата. Да уточним, кога се прави Мишин ден? Мишин ден се прави на следващия ден, след Димитров ден. Малко хора знаят за този празник, тъй да се каже. На този ден жените не са работили нищо. Никаква къщна работа. Не са плетени, не са ши. Също така не са месили брашно. Защо? Ами смятало се, че ако се прави някаква такава дейност, ще има много мишки и ще направят пакости, както по дрехите, така и в понивята, по житото, хабарите. Как този ден наричате мишките? Споменава ли се тяхното име или е забранено? Не, при вас как е? В обичая, че на този ден е било забранено да се говори за мишки изобщо и се използват други епитети, като поганци, твари и така. Какви други предпазни мерки се вземат срещу мишки във вашия град? Замазват се дупките, праговите, в пеща също дупките се замазват. Предимно жените ли спазват тези забрани и изпълняват тези ритуални действия? Разбира се, че домакините на къщата ще се спазват, да, но мъжете пък също си правят празник, те пък ходят на кръчмата, също се веселят и нищо не работят. Това си е празник както за мъжете, така и за жените. Булка Димитровце, снахо, къде си, Мари? Стана ли вече? Ида, ида! Добро утро, Мари! Добро утро! Много рано си станала! Аз май се поуспах, че тот с този Димитров ден вчера и те с гости... Митота и Булка, вчера празник Димитров ден, свети Нестор днес, да и то. Уу, вярно, мамале, аз бях забравила, Мишин ден. Ами тако няма да предем, няма да плетем, няма да тъчем, няма нищо да правим и в хамбаря зърно даже няма да взимаме и ще си починим. Тъй, снахо, тъй. Аз зато и съм повикала днес да дойдат комшиките, че да се похортуваме, да се попееме, да се почерпим. Че то я вчера на този празник мажурята как се повеселиха. Добре, ама ще ги видя аз днес, кът биля и каците ни трябва да отварят, че да не си отварят мишките устата. Мале, но каза тъс дума мишки днеска да не споменаваме. Вярно, ма, снахо, пусти я къла му забрай. Айде, в дън земя да се затрият, пусти и поганци. Ние да измажем днеска, дещо дупка има, пък ще ви... Първо трябва да замесим тука. Виж, аз съм нагласила, донесла съм белилката
и репен съм донесла. Само трябва да го замесим и да варим да мажем. Че да знаеш пища какви дупки има. Айде, дай бакъра с водата. Да. О, мале, дай на мене. Но ми е време вече и аз да се науча. Е, добре, снахо. Айде, давай. Меси, меси, пак аз ще ти поливам, ще ти давам вода. Ате, меси, меси. Меси, меси, мижай, че да се затварят поганците очите. Бягайте, дяволски твари, че вагонят свети Димитрий и свети Нестор. Хатай, хатай, меси, меси. Стига, чай да варим сега при пища, да замажем. Какви дупки има там само. Я. Който и нещо, мамале? Гледай, гледай. Дупки не виждаш ли? Давай, давай, аз ще слагам тук от будила, а пък ти мъжи скала. Айде. Ох, че са ободово. Давай, мъжи. Мъжи, ей, там има още една дупка. Мъжи, мъжи, булка. Гли. Браво, браво. Айде сега, вземи той, дето остана и вари да замажеш праговите на вратите, на собите, ама да не забравиш и килера и хамбара. Айде, вари. Пак аз ще взема да наглася суфрата, че... Ей, гона, погреш. И кучето лай, комши ще и дадат. Комитаторче! Влизайте. Добре дошли. Не бойте се, не бойте се. Кучето е вързано, пък и не е главно, аз съм го нахранила. Влизайте. Комитаторче! Ей, тук носи един зел. Ма то вчера, да ти кажа, цял ден... Цял ден в баня ти правиш. Ама тук е... Но ти си му жалял много едва. Пък и малките деца. Тос ми не отчупи, оно ми не отчупи, нещо ми остана, всичко се изеди. Ама... Ние се знаем. Къде е Димитруца? Оф! Абе, то нали вчера празник, тя имаше именник. Та я пратих да... Оставих да поспи малко и окъсняхме, я пратих да замаже праговите на собите. Булка, Алима, какво правиш? Мажа на поганците очите! Какво правиш, Мергулка? Мажа на поганците очите! Какво правиш, Булка? Мажа на поганците очите! Слушайте, жени, да ви кажа. Какво? От моята майка знам, на този ден не се прави нищо. Не се прави, а ти какво направиш? И зони ден, реко да смене чергата, де се завиваме. Тът вече отъняла и не топле. Мама ми каза, мама ми беше изтъкала една черга. Бяла, хубава, викам си, аз не ще извадя. Извадя, ти какво стана? Отварям аз лъка. Какво да видя? Какво бе? Мишките! Ей, такива слуги! Буганци! Да? Мишки. Какви мишки? Мама ми вика, защо не съм я извадила? А пък аз си викам, мамале, как ще тяло да извадя тъс хубавата черга? И тъй ще я пази за сиговеца, за перке. Аз не смея да си призная. Ама тя са подсмихва и тъй на кривичко. Дяло. Сигур е видяла тя, ама не смей да ми каже. Моля, Тодорче, да седеш да дадеш един нож да нарежем зелника. О, Булка, я да видя. Ууу, какъв хубав зелник си направила. Ама и тъй с ръце ще го начупиш, Булка. Че днешния ден нож на суфрата не се слага. Да не си наточат поганците зъбите, че ще направят много бели по храната. Дай с ръце. Айде, айде, чупи я сега. Булка, как направи този зелник? Сутрин исках да направя микички за дешурлигата. Так свекървата се скара и каза, че не може. Не се бъркала в брашното, ножа да не пипам, и с ножицата да ни режа. И даже думата да не съм казвала. Да не помислят поганците, че съм ги поканила на гости. Вярно ти е казала, Булетянка, вярно ти е казала. Булетянка, като напоканеш нощи, утре да отидем в тях. И аз рекох,
Я от вечерта да взема да замеся тестото и сутрита само шагометна да го опитам. А, вечерта! Ей, Георгиоце! Кажи ме! Знам още от деца и на песен, че баба ти пееш тъс песен за зелника. Ти не можеш да не знаеш. Няма не знам. Всички ги знаем, нали? Да. Разточи баба зелнико, разточи баба зелнико, зум баба зум, и креле зум баба зум. Отмечи баба зелнико, опечи баба зелнико, зум баба зум, и креле зум баба зум. Разчупи баба зелнико, разчупи баба зелнико, зум баба зум, и креле зум баба зум. Што да види в зелнико, што да види в зелнико, зум баба зум, и креле зум баба зум. На бабата кърпата, на дядото гащите, зум баба зум, и креле зум баба зум. Мамале! Какома? Да знаеш, миналата година на омаза, пък то май файда никва. Цялата се омазах дупка до дупка. А ти не ми приказвай за файдата. Ам вземи тамо нови последното топче и вари го залепи на горния прак на вратата, че казва, че то ослепявало поганците и няма да правят пак си нито по нивите, нито по дрехите, нито по храната. Той. Човек като не слуша... Какво стана? Ам че миналата година нал ми даде едно топче да го залепя на прага на вратата, пък аз си викаме и сега се цапам с тези скравешки фашки и фърлим го! И заминах. И сега дупка до дупка. Айде, не се разправи много. Вари го залепи и се връщай тук при нас да се повесели малко. Ай. Ох, не слушай ми ни, не вярвай ми, ама и аз си спати. Като извадих юрганите на щерките от прикето да ги напече слънцето, не стига, че всичката вълна на дреб средата, ами са и окучили поганци. Как да се избави човек от тях? В моето село правим сватба. Каква сватба? Абе, Миша сватба. Приготвят са две мишки, в гаванка или в кошничка с кръстниковци, с девери, с зълви и под съпровода на музиката ги извеждат в гората и ги пускат на свобода. Или ги пускат в реката да се ударят. И тогава вече започва веселбата. Познам, че ще помогне. И годиши сватба ще им направя. Ама я хайде, на здраве. Хайде на здраве. Та чегинка долу, та чегинка долу, долу срещу янтра, долу срещу янтра. Абия мурлуци, абия мурлуци, и шарени черви, и шарени черви. Настана има, настана има, шаша са свокини, шише са сракия. Веднъж гинка метне, веднъж гинка метне, стънката сувалка, стънката сувалка. Два шишето дигне, два шишето дигне, три стокини лапне, три стажички скъса. Много работна е делатя. Марбука, ти какво носиш тази буща? Защо ни я остави на масата? Я, дай, тя не е за маса, Марбуки. Служи, Мари, служи.
Чакай да ви се оплача и аз какво пати от тези пусти поганци. Дребно, ама големи зарари прави мари. Я да видим какво е. Като отидо да взема на моя гащит и да го гласа за хорото, какво да видиш, мари, гледай. Нови гащи, ма гледай, какво чудо. Какви дубки, мари, какво чудо. Чакай сега аз да ти обадя. Какво, мърпено? Аз от баба знам, а тя от нейната баба, че когато мъже изнася с кринчето брашно на младата комшика, ай те му ядат мишките гащи. Ани, де ти го ризали, Мари, той е стар челяк, Мари. Стар, стар, ама на, дубките са си дубки, видиш ли? Ох, лелей, да знам, че е истина. Море, кожата му ще удера, натъпа ще я направя и ще я дам резилния да губи и цялото село да раздаде на вините. А сега какво ще правим? Дай мата с ракия, стига я държа пък ти. Мерзо е зет, да ти кажа, ама ни, на никого да не се чува. Нище да си идва от нас зима на село. Що ма? Ами питах дъщерята да не сме го обидели нещо, а пък той рекал: у нас година, като ходихме на Димитров ден на сбор, моята тъща като мазала цялата къща с кравешки лайна. Мириши, не се диша. Ама той нали и гражданин? Нека му мириши. И да си въди поганците. Нека му мириши на помада, пък да ги въди колко тиска. Яма боги, какво хубаво пеем. Хайди да му поиграем. Не сте рекли, не е станало. Чакай, че Мари, тук да възрешия. Какво да чакаме? Чакай да възрешия първо, ма. Какво преш, ма, булка? Шия на поганците очите. Какво преш, ма, булка? Шия на поганците очите. Ши. Какво ли беш? Айде, жени. Чилу-ти-ти, стоям пелена, стоям пелена. Горе пелена, горе пелена, гора зелена, да спи да лежи, да спи да лежи, амбар да прави, амбар да прави. Амбар да прави, амбар да прави, амбар беглишки, амбар беглишки. Веднаш удари, веднаш удари, и не повтори, и не повтори. Чеси отсечи, чеси отсечи, малко то пръщи, малко то пръщи. Мърбулки, хайде вече да си ходим. Добитъка ще се дойде, а ние се сме на суфрата. Ама я, гледайте какво нищо иде отгоре. Виждам нещо, че прехвърчва сняг. Хората казват, че когато вали сняг, ще има много мед в кошери. Хайде! Ако не скълта, с геродията поне да сме изгонили поганците. Хайде! Седна го, момче, търговче, нелена само водка търпия. Седна го, тюкян да пази, лелете носи. След като видяхме и старинният обичай Мишин ден, сега е време да ви кажа довиждане, приятели. Следващата ни среща ще бъде точно след седмица време. Тогава ще ви срещнем с танцорите от танцов ансамбъл Фаворит към Народно читалище Вълчо Русковски 1894 година, град Огърчин. Екипът гостува в Огърчин, за да заснеме на място танците на ансамбъла. Така че гледайте ни и следващия път. А днес завършваме с музикално-танцова композиция «Полъх от събора» в изпълнение на детско-юношески танцов ансамбъл «Огнени ритми» от Свищов.
Как мог я дать горя, как мою?